Госпожо Дукова, какво очаквате от предстоящото първенство? То навлиза в разгара си, естествено в най-важното състезание за жените. Ами, очаквам едно добро представяне на моите състезателки. Вече половината състезание за мен свърши, тъй като девойки старша, моите състезателки в девойки старша вече завършиха състезанието си, точно сега тяхното награждаване. Там сме втори отбор, но Диляна Боцева е републиканска шампионка. Така че до тук съм доволна. Сега ще видим, дано по същия начин добре да се представят и жените Марина Стоименова и Кристина Ташева. Една от фаворитките е Марина Стоименова. Тя напоследък все силни представения показва. Може ли да се пребори от конкуренцията на другия отбор на Илияна? Ами вижте сега, всяко състезание е само за себе си. Не се знае какво ще се случи, какво ще стане. Може да всичко може да се случи. Така че прогнози не ми се правят. Наистина най-важното е да се играе добре, пък каквото стане, стане. След това състезание, каква е програмата на отбора? Ами, след това състезание, приключват ни нашите състезания. Имаме в края на месеца едно гостуване в Франция. Имаме лагер, където ще правим и лагер, и нещо като продукция в един град. След това отиваме на лагер в Италия и след това тук на лагер в България. Марина, как се чувстваш преди, може би, най-важното състезание от календара на Българската федерация по художествена гимнастика? Подготвена? И добре се чувствам. Не знам дали съм подготвена. Това е много относителен въпрос, но мога да кажа, че съм подготвена и за най-доброто, и за най-лошото. Добре, какво очакваш като от конкуренцията? Ами не знам. Това е отново. Това е състезание. Всеки показва най-доброто от себе си. Нещо повече за съчетанията? Ами съчетанията са много разнообразни тази година. Изключително различни са като стил и като музика. Отразили се и това, че беше абитуриентка тази година? Зависи. Какво имате предвид? Положително. А, да. Като емоция определено беше. Добре, какво? Ти се представяш много силно напоследък. Може ли това също да повлияе положително на днешното ти представяне? Надявам се. А какво те очаква след това състезание? Ами, предполагам, че има един период така, в който нямам състезания, но не съм особено сигурна какво точно следва.